Здравей, България! Страната обръща страницата към парламент номер 50 и към 104-то правителство на страната. А Европа търси новите 720 депутати. Всички те се борят за вашето доверие, защото вие определяте правилата. Днес заедно решаваме ще има ли детска болница, ще има ли съдебна реформа, кога ще въведем еврото и дори колко ще струва хлябът. Затова не бъдете просто процент, не бъдете празна бюлетина или купен вот, а гласувайте. Гласувайте активно. Остават по-малко от 3 часа до първите резултати. Изборът на България. Започва кулминацията на телевизионния маратон. Избори след избори и 3 години на политическа криза. Отиваме до урните за 6-ти път, за да изберем новите 240 народни представители. Над 6000 души се борят за твоя глас. Защото ти решаваш всичко. А ние търсим истината. Поглеждаме и отвъд границите на страната. Избори 2-1. Кой ще тръгне към Европа и кой ще остане на жълтите павета? Новата власт от София до Брюксел. И така, изборите 2-1 се провеждат в разгара на лятото. През следващите 7 часа ще бъдем в буквалния и в преносния смисъл в най-горещите точки. Първите резултати от вота и реакциите на политиците очаквайте в ефира на Нова. Предаваме на живо от партийните централи, но и от плажа, и даже и от дискотеката, защото се съобразяваме из вашия ритъм. С нас са също така колегите ни Ники Дойнов, Анна Мария Конова и Лора Инджова. Техните студия са разположени от София до Брюксел. Започваме с специалната ни сцена на открит. Между сградите на властта. Лора Инджова е там. Лори, здравей! Здравей, Лори! Здравейте! Здравейте от триъгълника на властта. Тук мои събеседници ще са харизматични актьори, бивши депутати, психолози, лидери на социални движения. Очаквам обаче част от политическите лидери при мен с първи коментар, след като избирателят каже своята дума. Именно той ще каже кой от политическите лидери след броени дни първи ще обикаля между парламента, сградата на президента, за да получи мандат. Кой пък ще бъде втори и кой трети, когато се завърти парламентарната рулетка, президентската рулетка. От мястото, което е фокусът на властта в България, именно тук ще започнем да редим и пъзела на възможните конфигурации за мнозинство. И да, остават по-малко 3 часа, за да научим избора на България. Лори, благодарим ти. Очакваме твоите включвания с нетърпение. Днес България гласува и за европейски депутати. Затова поглед и стъпки и към Брюксел. Анна Мария Конова е подготвила ексклузивни интервюта с представителите на Европейския парламент. Следи всичко на живо от Брюксел. Здравей! Здравей, Ани! Здравейте от Брюксел. Преди да се настанят комфортно новите 720 избранници, да ви кажа, че в момента в Европейския парламент царуваме ние журналистите и бъдете сигурни, че няма да изпуснем нищо интересно, което ще се случи тази нощ. Но всъщност, доколко комфортно ще се чувстват евродепутатите, тепърва ще се преценява и ще стане ясно след края на изборния ден, защото очакванията са за размествания на политическия терен, а самите резултати пък трудно прогнозируеме. Междувременно разговарях с един от анализаторите и да ви кажа, очакват се и смесени чувства. Защо? Защото ще видим щастливи физиономии, ще видим такива, които са унили, такива, които са изпълнени с надежда, но може би и такива, които и няма да се трогнат от резултатите тази вечер. Атмосферата ще ви предаваме тук наживо с специалните ни гости, с които, разбира се, ще засегнем и важните въпроси, които поставят тези европейски избори. Кой каква тежест ще има в Европейския парламент? Ще има ли възход на крайно десните партии и не по-малко интересно какво ще е представителството на българските евродепутати и от кои формации ще бъдат те, така че ни очаквайте съвсем скоро. Ще бъде интересно и при теб. Благодаря ти, Анна Мария Конова. Иначе по традиция ще спазим и тази вечер. Първите резултати очаквайте именно в ефира на Нова. Отиваме към Ники Дойнов. Тази вечер той ще бъде в нашето електорално студио. Ники, здравей! Както обикновено имам дежавю, че съм тук от няколко години, а не от няколко часа. Здравейте от нашето студио, в което ви предлагаме за пореден път комбинация от реални числа и от виртуални графики. Първо, защо реални числа? Защото данните, които ще видим тук след по-малко от 3 часа, ще променят по някакъв начин хода на историята на нашата страна, повече или по-малко. Защо виртуални графики? Вие сте ги виждали, но всеки път се опитваме да ги правим още по-разбираеми, по-опростени, като, например, първата за днес.
Ясна е по-ниската избирателна активност за Народно събрание тази неделя в сравнение с последния парламентарен вот миналата година през април. Ето, погледнете. Към 16 часа, вярно, с цели 5,5% изборната активност сега е по-ниска по данни на агенция Тренд. 27,7 тогава, 22,2 сега. За европейския вот обаче, изненадващо или не, активността е по-висока, отколкото за националния парламент. Или по отношение на Европарламента няма спад в сравнение с предишните избори преди 5 години. По данни на Галъп, към 15 часа тогава тя е била през 2019 20.4, такава е и сега. 20,4% изборна активност. Имената на социологическите агенции, които ви споменах, са много-много добре познати на всички наши зрители. Тренд и Галъп Интернешнъл. Това са две от агенциите с най-голямо доверие в страната. Нова по традиция работи с тях в изборния ден, за да научим първи какво реши днес избирателят. Заедно с нас ще бъдат и нашите експерти от тези агенции. Първан Симеонов, Димитър Ганев, Евелина Славкова, Кънчо Стойчев, но затова малко по-късно, след около половин час. Бъдете с нас. Ники Дойнов, от това място в сградата на Нова телевизия, откъдето ще дойдат най-важните новини тази вечер. Благодарим ти, Ники. Ники, благодарим. Незабавно към първите